Казвам се Мирослав Трайчевски, аз съм македонец. За мен българската история е предизвикателство. Мирослав е типичният македонец с българско самосъзнание. България се опитва да помогне на Северна Македония, но там са идиоти. В главата много трудно им влиза. В училище се учат факти и събития, с които ни настройват против българите. Когато това е целнасочено сипване в теб, човек много трудно може да се пречупи. Когато обаче един македонец дойде за повече време в България, тогава разбира, че тук има любов, братство и всичко се променя. Аз съм македонец, но говоря български. Македонският е български диалект. Мирослав е истински доволен от живота си в момента. Той е вече 13-та година в България. Има сериозна приятелка и успешен строителен бизнес. Но детството му е било драматично. Роден съм в Криополанка, в много бедно семейство. В една стая живеехме майка ми, двете ми сестри и аз. Бяхме на ръба на мизерията. Цепил съм дърва за една бутилка мляко и едно сирене. Ходих с майка ми на границата на България, на Гюешево, да въртим търговия. И никога не съм вярвал, че тази граница ще промени живота ми, като е преминал.